Газ танцит. Там он има его хата. Поне няма такова. Кавенджери и други контракти. Да, да. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Got it. Proceed to the safe zone. А те сега не ги харчат много тия контракти, ама като спрат елфите, като спрат Крампуса и другите прости. Я да виж. Това пилотчето е вълтет. Супер го кара с един мотор. То направо мога да го приземи после. В океана. Е, ти не ли си гледал филмчето? Приземяват го и пада в един бункер влиза. Там на сезона. Самолета ли бе? Да. Не, съм го гледал. Пада той и влиза некъде на плажа в един бункер. Аха. Много има некъде на мапа, но да се пътаваш. Олей, има тук един-два склада. Отиват на елхата, даже не са много на елхата, не са до нас. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Откуда ли как еди? Оп, ей тука при мене. Пускам UAV. На едно кръв. Опа. Иди от другата сграда, голямата също. Много хора, много хора. Давайте избираме, ние ги пушваме, те към саплая, към саплая. Саплая ли, ай към саплая. Пускай. Че е презарежда тук, а? Тук няма какво да презареда така или иначе. А, един е до над. Taking enemy fire! UAV is out of fuel, returning for resupply. Throwing grenade off! Джипка. Throwing grenade! Get your shot here! Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. Time for a fight. Let the mayhem begin. Oh, sniper. Taunting is an effective way to mess with the enemy's head. So is a heavy. Да, да, ама аз нямам патрон. Но то яс. Stay sharp, you'll be out there soon. Oi, you're up next, ready up. Fight your way out and you return to the front line. Lose and you're finished. Prove you can still fight, soldier. No. Hijo de la puta, te casas todo el patrón. Откъде дойде ти в твоята база? Да, да. Teammate has been cleared for deployment. Това е при мен, уши чисто уши. Кой си ти, оранжевия? Да. Зеления си, бе. Дълтонист. Не знам, бе, знаеш, че колко народ има... Тука. Убих още един. Как ще му пъсваш такъв кенев, бе? Ей, тук има сача. Торфи е върнен! Една броника само, колег. Имаш сача от там някъде, бе. Той го взе точно, ама. Ей, тук има още, ей, тук има броня. Е, ярки ми трябва спешно. Ей, ти, тук и ни. Тук има още броня. Искате ли отзима да взема джипката? Или па да дигнем митко първо? Дайте да дигнем митко първо, тук има газ, маска, има някакви други работи. И то само комитов има партейч. Да, да, ще има магазин. Сгръб. Високата сграда, високата. Е, не. Е, не. Долу, долу. Той е за тех обаче, давайте. Той си за тех. Нали лава двама. Падам в главната къща пред мен. Е, къде е вънка? Единия, друга на покрива. Да?
А, плюс, че мога да пушнем те. Они. А, не. Един е щупен, патрони нямам. Къде той? Дай ги натискаме, ще ги бъдам. Watch out! Flashbang! Ой, гръб! Те в гръб ги заебавайте! За се! Те са на високо малко. Пошин, двама убити. Някой в гръб ма зачука, да. Тук има патрони работи. Двата си метри. Горе от сградата, буко към стреля. Тие мога ги пушнем и тя, бе. Ау, не. Майка ти да еба. 54 патрона. Тук вътре имаше някакви. Идват те от... Дясно ни идват. Значи трябва да ги бием първо от тях. Вътре. Его. Убит. Fuck, taking heavy fire. Flash grenade out. Under fire. Fire, taking fire. Wiping them. Убих двама тук поне. Wipe. Разаради. Да видим къде ще падне лоудаут и на там да се ориентирам, а? Нещо такова, да. Ево, колега, браво. Мерси. Тука беше, бах ти филма. Амулетоносача, комито! Керриер Хезараев, момчета. Само нашия. Да. Да, да, да. Ето, не, чега. Чай, че тук още. Тук сега... Само ги марпе. Ем, те зад мене тук бяха. Ааа, още, още, супер. Нокна му, се опитам се дигна, ако не е жив и здраве. Къде е? Е, тук при мене. Е, нокна ме, там по-вляво под скалата точно. Нокнат. Браво е, момчета, браво бе, вие сте, нямам думи. Да дигне някой тук. Тук мога се качим после по тази стъл, браво. Колко, колко да сме изнесли 20 човека до момента? Аз ви казах, че е един лоудаут, обаче по-надолу видях има още един. Брони има тук, ако искате. Аз си имам тук. Той не е за нас, или за нас е бах. Не е за нас, ама в момента. Бой по него тога и... Ама чакайте, чакайте да се качи и тога. Дайте и аз си взема лоудаут. Ви мога къде да се кача. Тук до мен се стрелят. Ма някак то се е бавал се. Не, това не е само тега. Те не ги хуят. Тепо то бутаме. Еми братле, то никой не го стреля, никой нищо не прави, аз само... Аз имам патрони, аз си ги скъбих тоше. Че се патрона в него. Къде е тук? Примата, бе, гледате как стоим сам се пием с тези ножки. Нали бях тука за сега, бе, Тошка? Къде е, умре ли? Храм са умре ли? Май изчезна просто. Има няма патрони, да знаете. Трябва да купим много патрони. Вите трябват. На мен е ярки снайпери. Му нищо глупс. Ето си SMG ти ги давам веднага. И снайпер ти давам тук.
Ева в тази къща имаше сантехник. Е къде бе, е къде бе, е къде, чупен. Търва го да е. О, по-още един тука. Идвам. Е тука. Кемпят на скалите. Точно броня имаш? До мене. Нок. Готов. Още двама имаш поне. Още ни донат. Един щупен лайф пинг, там имаш избега, наляво ще ви дойде. Що? Горе по скалите, горе. Е тука. Ето го долу по стълбите. Ошин. Има ли още? Има, трябва един още да има, не е веб. Заедно. Да, точно, ела тук. Не мога там да спича, затова един от тук. Тук има брони, замете ги. Има, че има тук. Не знам. Не пащам на радара. Munition box, да фърлям ли или? Ами, че аз слайм... А, да, това метал е тук, окей. Еми, аз съм фулли бест. Аз не съм. Той я се напълни хоте, ама не ще... Брони трябват ли ти, Дочев? Не, не. Тошко ти имаш. Те явно това им беше лоудаута долу на тия гейва. На къде не се пускаме? Ми я взем хайграунд тука пък. Тука хич не хич. Хич не е зле даже тук. Сейф зон релокейтед. Ама по-хуй е там, не. Да позачакаме зоната, или? Ако искате на зелено е тук да позачакаме в тази къща, къде е точно пред зоната. Защото е малко по-нависоко. Ние после там са близо, е тук на този магазин има. Vendor located. Окей. Ние, тук имаме ли магазин? Нямаме, малко. Не мога си купим нищо. А имаме сума ти пари. А не искате ли направо да влизаме още по-напред, направо да се силим? То тук е гъга. Верно е гъга. Може, дай до тоя шоп, ако изкараме. Тихо. Нещо ми се стори тук, че има, ама... Та корона мога да я вземе. Да, маркира само, да видя къде. Газ е мувинг! Ай фаунд а баунти контракт! Objective is to eliminate the bounty target. Крампус до мен. Ей, трябва да убиваме. Munition бокса го фърлям директно. Искате ли ги погледнем тя, да? Ти е добър. Те охата правят, да. Охо, екстра. Няма видимост от тук. Дарим парните много долу. Нека да е. Бил храсти, бе, мариня. Cancel my last. Оцелен? Пинк? То е един, бе. Его е там. А, не. Цял отборс. Някой го карам. О, аз съм махам от тук, че... Моранжев, много пропадна, няма мога да се качиш. Нямам, качвам се. Моранжев е. Магазин не трябва, ама... Спешно. Setting rally point. I've marked our destination. Те памички не мога ги прицелим да...
А имаш и ей тук на едната от къщите също по-надолу добите. Дайте да бутаме напред. Давай, бутаме. Тук нагоре виж хай граунче. Ето като тоя шоп, кои... Там има кушто ми на човек там. На маркирания шоп. Да, точно към него отиш един бот. Окей. Добре, Мартини, за какво ти е тоя шоп? Дайте сега, че узмерем ако отиде на някой шоп. Не, на тоя шоп не мога да идем в момента, наистина. Дайте държим хай граунда и вече каквото имаме това е. Какво ти трябва, колега? Брони, патрони? Не, селфове, UAV-та? Да, такива е работа, такава не е изгляма. Едно UAV имам. Пусни го, пусни го. Играй го се. We need a recon here. Get to the new safe zone. Gas is closing in. UAV beginning flyover. I've marked our destination. Ти са е там, моя шоп. UAV-та въобще не е един голд. Почилият път майк. Contract time expired. The target's been lost. UAV is out of fuel. Zim, cost to resupply. Any, you need this. Bounty target has been marked. End them. Аз защо ти направим ста на лош. Не, май това са други, ама нищо. You'll be entrapped by an enemy team. Те обстоят в къща са гъга. Движат се. Камила. We'll be in the safe zone. Come on. Right here. Не мога ли отгоре да ги изненадаме? Пия се, че може. Или да не са подстрелвани. Ако искате да бутна на нея, да бутнем някой първо и да ги газ. Ап, те се движат наляво. Оп, каца е тук един. Готов. Това беше някакъв случайник. Те бутнаха много. Ка, мота, отляво, знаеш как мога да изтъпат тук? Някой ще вземе моста горе, в смисъл тук са. Тук на по-горната полянка, бе. Е тук при нас с Митко. Но може и нагоре, да. А те доче го хънтват. И в тая карта, какво не мата хънтват върху. Тук камион има дет на му местото. Така че внимайте. И кола. Ето ги е там. Контакт! Викам да минем по моста, докато имаме време. Да, минайте. Тия трябва да ги зад... Това не мърдаше, не можахме го целя. Да бе, брато, аз не, аз го целях, но не можах да го сваля. Каца пред нас. Да. Лошо, качва се. Оп! Теле се качи. Това е лайп, обаче не са само тия. Ето ви магазин, ето ви магазин. Той е долу, а той е тук. Пари, ето пари. Тук е мост. Тук още. Дайте на мене. Hey, you got a problem? You're shooting the wrong people. Ето. Тие се купиха нещо там на магазина и давайте по-бързо. Пуснете UAV ако можете. Иземете едно UAV. Падната му една един хол. Пред нас е страшно. Седете за надясно, ще ги чакаме. Елате към зоната от тези къщури, ще ги чакаме нещо. Те ще се избият там, да. Тук дори имаме на тези скалички зона май. Оп, лоудаут си викат. Enemy UAV active. Според мен ти трябваше да ги натиснат. Колега, сам си там зелен. Знам, спокойно. Gas is moving. Enemy hunters lost your trail. You're safe. Те са двама само. Contact. Слоудаут. И се разделих. Тук отдолу се бият. Е, там е някакъв. О, долу в дясно.
Е, бати филма. Доче, внимай, че тук от ляво мога ти да е нека. Брекнат. Надясно заминават мъртво към твоето поле зрение, ама... Не ги изгубих. Оп, кац там двама. Доче е броня. Имам, имам. Колко е? Някой има ли две броники да даде? Къде си? Ела. Ако имате кутия, направя фред. Тя има... Браво. Пошли им тама. Добре, те са усъкатени. Имам армор бокс, ако некои е закинал. Фрелите го, аз съм с две брони. Той ние не сме пълни, фрелите го, по-хубаво да не си го носим. Взимай ця тея, че идва зоната някакъв. Ама... Гледайте склоновете. Май няма ни. Марто, фрели го, фрели го това бокс. Фърля му. Оп, да, отдолу дясно. Къде е това долу дясно? Е, от тъй там. Ага. Целен. И пах ти ги е там. Знаете, че и долу или от ляво му е долу. Четири, ого. Три склада, шест човека, брат. Ти от си е по двойки или за коса? Долу, пляво е ни отпред, Яна. Еми. Да, е от тук на. They don't look friendly. Оцелен. Setting rally point. Добре, слизаме, слизаме. Това не е... Ей, какво стана бе, братле? Краката ли щупи? Да. Дигам те. Армор? Или? От къщата, от среща. Е, ги е там. Да? Е, там. Те се няма на стаята. И пак ще слезнем, те не мога да... Ти бях бутат надясно, един избута надясно, его и други излезна, оцелен. И ни трябва лека по лека. Да, да, да бутите леко, леко, леко. Другите са там, дясно. Трябва да им заходим, като са махнали от лявата страна. Да, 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 от ляво мога ги заходим. Е, тук сме окей, бе, тук има зон. Те се разбият там, двата отбора и даже един отпадна. Оп, еги. Е, къде е друге? Ударен. Пускам пресижен на тази къща. Е, тук на прозореца. Как не мина сега това пресижен, кажа? Вънка на къщата. Копи, да. Много по-м. Е, върни сега към нас. Майк. Нищо, пак имаме тук зона. Оп, е там е зад камъка, да. Ето го е там. Другия в къщата. Един фляо, фляо щупен. Нокнат, нокнат вътре в къщата, убит. Нокнат. И другия нокнат, браво. Един, има един тук на ляво в синята къща. А, така. Два склада с. Остават. Брони си слагайте, момчета. Е, къде е другия там, скачаше. Зад оградата ли? Да, бият са, бият са, бият са. Попиха са отляво на магазина. Е, тая къща трябва да е. Его там. Щупен. Оцелен. Долу тук във водата. Един нокнат, един нокнат. Добро ще ли? Не ги пушвайте, те трябва да дойдат. Един убит. Стават трима. Ето го тука. Нокна ме отляво някъде. Ще се опитам се дигна.
I'm not finished yet. We need you. Ах, тая я ще тъпамрат. Още има един, двама долу в ляво и един в дясно ли, или обратното. Браво, браво. Е така, що ме съмнява. Не ги, не се отдалечайте много един от друг. Той ще фане извън там. А, не. Това не е хубаво. Е, там на зеления маркер някъде може би да са. Ето го е пред тебе. Той е нищото е. Дигам се, дигам се. Ево е там. Брейкнат, брейкнат. Оп, нокнат. Айде. Абе, аз съм бил тук от едно известно време щупен, бе. Такъв мютнат, бе. Боже... Няма проблеми, бе. О, по-добре. Дава мъркъл, такова... На... Колегата, като го ногта къде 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 пада и долу, той пада. Ти би... Вижте се разбираме и без да си говори, няма страшно. Та игра, цялата е пише на Комитов. Е, цялата не е, само в началото, после... После беше много организиран отбор. Не, да ебай 30-60-ката, още дойде и спечелихме. First game, first win, брат. Да, да, много добре. Чао да им колко сме избили. 13-19-22. Why are you running? Merry Christmas, boys. On the mouth. Мама ви, дай ма резилите.